Ти не си натъпена, те виде как арестуваш. Видео ли снимаш? Да. Здравейте! Тук в банята най-гадно там. То сега няма да има коли. Трамвайите като се пресичат. Какво надявам? Ще не влезеш в двете посоки и готово. Да, ама вечер аз съм така, ми е толкова трудно, защото не виждам страните. Интересно те решите ли тая кутийка беше тук къде? Някъде. Дела се рекламирам моя канал в твоето видео. Донесла. А не говориш? Ще видя.